Движи са! Движи са! Движи са! Пускай лявата! Изпираш да движиш! Деца лига, ви дигни ръцете горе! Ръцете горе, бе! Очаквай! Ти си, бе! Ай, ляв десен, не го горе! Влизай, ляв десен, бе! Долу ляв и десен горе! Долу ляв и десен горе! Добре! Пак! Едно-две! Влиза! Добре, добре! Едно-две! Давай, само! Долу ляв и десен горе го би, бе! Давай! Вижи с краката! Едно-две по кулата! Вамо, бе! Дай, бе! Ръцете горе! Дигни ръцете горе! Диги ръцете само, бе! Едно-две, бе! Ай, ти си, ни го остави той да атакува! Играй му лава, бе! Играй му лава, бе! Айде, бе, Ито! Айде, Ито, какво трябва да работи? Ама и десен горе веднага, бе! Горе ръцете! Дай! Натискай го, бе! Пак, бе! Не съм уши в него, бе! След него! Окей, не съм уши в него! Имаш още 3 минути! Имаш още 3 минути! Само средна дистанция играй! Средно е в него, средна дистанция, бе! Влизай! Удрай, бе! Би долу ляв и десен горе, бе! Ицо, долу ляв и десен горе, клоп! Айде, не го очакай да си прави играта, бе! Влизай, бе! Едно-две е играта! Добре! Дай!